Здравейте всички, които ме гледате, аз съм Исака БГ и днес играем Minecraft, където мисля, че ми се цъка Egg Wars. Надявам се да има хора в този сървър. Не, няма хора. Това е горе-долу лошо. Защото тук може да има някакъв. Да, има един човек, ама не благодаря, човек. По-скоро ще отида в лобито, за да видя. Всъщност няма тук нито едно пълно. Добре, ще видим някаква друга мини игра. След като върнем в лобито. Мислех да снимам по-давно, когато Митко Бомбата имаше лайвстрим и играеше тук и аз играх също с него, но 26 на Egg Wars, ами аз нямам нищо против, даже нищо ми се доиграе Egg Wars, но няма да успея за това време, което имам. Тя играта, като почне, колко хора са тук? 4. Какво да направя? 4. Скинче на Хиван. Някакъв си там. Казвам се Исака. Абсурд да чека. Ще се върна, когато съм някъде. И хора, връщаме се, където влязах в лоби в друг сървър, където остават 5 секунди до началото на играта. Играем Skywars. Днеска ми се играем много Skywars. И това. Да, Team сме, забравих да кажа. Това, че сме Team е хубаво. Опа, шифта! Оп. Натискам и аз се чудя, що не си взимам нещата. И се чудя, и се чудя. И се чудя. Имам да ръшкам. Арче, нямам нищо. Не, няма ми се получи. Някой няма ли озвучи случайно? Лъба! Ме запалиш, люк. Пали какво стане? Аз хубаво викам какво стане. Паднах сам. Пълен майтап. Пълен майтап. Мале! Леле! Шегуваш ли се? Пълен майтап, хора! Това майтапа на майтапите просто аз просто нямам думи. Както и да е. И нека да видя. Не знам дали да вляза. По-скоро ще вляза. За да е сигурно, че ще почнем. Отборите са същи. Мапа, къде чакаме е абсолютно същия. Отбор. Искам съм с един между другото. Що пак не? И това аз няма да напускам. В момента играя в български сървър. IP-то може да намерите отдолу в описанието. Не вярвам да забравя да го оставя. Сигурно с IP-то ще го има долу в описанието, където може да ходите всички. Там е много ясно. И мисля, че понеже нещо не ми се получава с OBS-а да снимам, не снимам с Bandicam, но
Когато снимам с OBS-а, се пригответе за малко стримчета в Twitch, например. Защо пък не? Мисля, че ще е забавно след някой друг стрим в Twitch, но пишете и кажете. Често е? Случайно някъде има често? Това беше безкрайно странно. Ще ме пусна там друг. Как ще предам това? Да, той му обра всичко. Чага просто. Хора, аз те с много. Айде, да си оставим нещо. Някой въдичка понеде. Гащички. Ай, гледай го. Гледай го нашия. Не, меч ми дай. И меч има всичко. Меч аз по-хубаво съм убил, аз за кой играя. Но няма смисъл. Строй, бе. Ще бутна. Искаш ли? Ебе, пи. Ми би се, аз няма се бия, защото съм пълен. Аз няма с какво се бия, то е смешно. Ще щупя блокчета. За нищо. И сетих се за какво. Но ще си щупя блокчета. Не! Точно колко... Точно бих ли го? Не. Чакай бе. Това е тос. Ама не мога да видя... Или това е моя? Не, той мога, бре. Не мога да видя колко... На колко оставих. Понеже... Като го пребивах в кавички с ръка, не видях особено хубаво. Все пак, защото си е ясно. Аз се бия като студ, най-вече с ръка. И горе-долу не знам колко правя тогава. Но иде. Влизаме тук. Колко трябва да съберем? 10. Не е трудно. Като гледам времето си за снимане, по-скоро няма да играя, защото времето ми ще свърши. И хора, това беше всичко за това видео. Аз бях Исака БГ. Надявам се да ви е харесало и чао, чао!